Гледайте спорт по ТВ1 във вторник от 21 часа. Преминава ли кризата в ЦСКА и прави ли са феновете в атаката си към ръководството? Известният журналист Георги Атанасов с коментар по тези и други футболни теми. В студиото ще гостува и Валентин Димов, капитан на националния отбор на България по тенис за Купа Дейвис.